Готови ли сте да издигнете престоя си в Александруполи? Луксозните апартаменти Стаматинас съчетават градска лукс и уют, предлагайки преживяване, което ще ви накара да се почувствате по-добре, дори от у дома. Събудете се с лъчите на слънцето в удобно легло до прозореца, наслаждавайки се на очарователната гледка към пристанището. В луксозните апартаменти Стаматинас ще намерите множество опции от апартаменти с различни стилове и декорации, проектирани да отговарят на всеки вкус. От модерни линии до по-класически акценти, всички апартаменти предлагат удобство и функционалност, осигурявайки, че всеки пътешественик ще намери това, от което се нуждае за приятно и спокойно настаняване. Техният Roof Garden е абсолютното място за релаксация с гледка, която обгръща града. За тези, които търсят повече спокойствие, те предлагат и апартаменти с кътчета, които осигуряват мир и отдих. Идеални за релаксация, тези пространства са създадени, за да удовлетворят нуждите на всеки посетител, който иска да избяга от ежедневието. Независимо дали пътувате за отдих или по работа, луксозните апартаменти Стаматинас са готови да ви предложат преживяване на настаняване, което напълно ще отговори на вашите очаквания.